Той така ще се чуваме вече. Да. Един от финалистите, един от участниците, които стигнаха до финала в шоуто Гласа на България. Всъщност, тримата, които събрахте най-много гласове и така се класирахте, ти, Игор и Стеляна, като Стеляна всъщност е победителя. Така обаче вие сте си тримата, които останахте на финала на шоуто Гласа на България. Сега да кажеш колко време мина? Месец? Ами месец от финала на шоуто? Дена, да. Месец и няколко дена минах. Какво правиш от финала на шоуто до сега? Ами, общо взето, наляво надясно, някакви, работя, в момента работя по втория си проект, който още няма име, той съм суров от 2 дена, но мога да кажа за него, че втора песен, да. Мога да кажа за втората песен, че ще е бърза и че в нея няма да става въпрос за любов. Така, скочихме директно на втората песен, явно има и първа. След малко ще я представиш официално, ще кажеш за нея, как се казва и защо всичко подробно. Друго какво? Значи, записахме се аз и Стели на Евровизия. Решихме да ще говоря от мое име в случая. Тя така ленче ще ни гостува, тя ще си разкаже за себе си и кажи ти за теб. Ами аз, понеже времето беше идеално, защото за Евровизия песните трябва да са правени след 1 октомври, не преди това. И моята песен точно в този период, така да кажа, възникна. И реших да се пробвам, защото няма какво да загубя. Просто това е още една сцена, на която ще пея и изключително голям плюс за мен. Значи в момента сме на етапа полуфинал. До сега минахме първите 2 етапа, които първият етап всъщност е отсяване на песните от журито и даване на оценка на песните. Вторият етап бяхме на живо и сега сме 22 човека. Полуфиналът ще се състои на 14 януари и ще се гласува 50% от публиката, 50% от журито. Така че всички твои фенове да знаят, да гледат и да си дават гласа. Да. Така, друго какво планираш за празниците? Ами за празниците планираме коледен концерт. За него не мога да кажа много детайли още, но всички могат да следят Facebook страницата ми. Там я обновявам редовно и пиша всичко, което ще правя. Тодор Гаджалов във Facebook. Да. Лесно могат да те намерят хората и да следят какво се случва. Абсолютно. Ти самия лично за себе си какво планираш? Къде ще бъдеш на празниците? Ами на празниците където сваря, не знам. Ще се радвам да съм навсякъде. Така, сега казахме, че имаш записана и продуцирана от Universal една песен, какъвто ангажимент те поеха след финала на шоуто. Да. Слушаме сега Share и след нея всъщност ти ще си представиш песента. Радио. Продължавам да си говоря с Тодор Гаджалов, един от участниците в шоуто Гласа на България, който се класира на финала. Стана дума преди малко за това, че от Universal поеха ангажимент, ти като един от участниците стигна до финала, да продуцират един твой сингъл. Нещо, което вече са направили. Да разкажеш сега за песента. Да, значи песента се случи супер спонтанно. Бях в един приятел, Коцето се казва, Константин Томов, и седнах на пианото. В главата ми от няколко дена се въртеше някаква мелодийка и започнах да я свиря, след което също в тях беше и друг познат, Теодор Караколев се казва момчето. Те дойдоха до мен и започнахме да изменяме това всъщност, което ми беше в главата, да добавяме някакви неща интересни. Съвсем случайно носеше и някакви текстове това момче Теодор, които всъщност са на Катя Христова, за което изключително благодаря, че използвахме нейн текст. Тя е ваша приятелка. Тя е наша позната, да, е приятелка. Взехме един от текстовете й, който беше озаглавен Still Love You. И нещата сякаш бяха направени специално за тази мелодия, паснаха си абсолютно от първия път, не сме изменили почти нищо. И стана точно песента за 3 часа някъде, 3 часа 4 работа беше. На другия ден записахме демото и след това просто единственото, което ставаше да направим, беше да я запишем в студио професионално. Изключително бързо се справихме с песента.
Still Love You, песента на английски. Да, парчето е на английски и също така мога да кажа, че е мастерирано в Щатите, за което много се гордея. Ако говорите естествено нещо това на слушателите на Enjoy. Звучи изключително западно. Сами ще се уверят всички след малко, когато чуем песента. Много се радвам, че... За какво пееш? Извинявай, че те прекъсвам. За какво пееш? Значи пея за любов. Парчето е, нали, балада, текст е типичен, така да се каже. Става въпрос за това как нали, твоето момиче ти е изневерило, ти обаче въпреки всичко я обичаш, искаш да си заедно с нея, но принципите ти не ти позволяват да го направиш. И това е драмата на песента всъщност. Аз много се радвам, че именно Universal продуцират парчето и ще продължавам да работя с тях за в бъдеще, което е изключително огромно постижение за мен. Най-голямата световна компания да работи с мен. И много се радвам за всичко, което ми се случи. Така, има клип. Няма клип. Има песен. Спомена преди малко, ще има ли клип всъщност, ето сега да кажеш? Да, обмисляме варианта с клипа. Надявам се изключително да направим. Аз имам някакви оригинални идеи, нещо по-изчистено. От сорта на някакво пиано, не знам, някакъв пейзаж, красив пейзаж, пиано, нещо такова по-изчистено, по-в мой стил. Добре, това е нещо, което предстои. Да. Така, аз предлагам сега да пуснем песента Still Love You на Тодор Гаджалов. Радио Enjoy. Гаджалов, продуциран от Universal Music, като един от участниците в шоуто Гласа на България, класирал се на финала на шоуто. Той е наш гост. Много ти благодаря, че ни гостува в студиото и си представи песента. Искам да пожелая на всички ваши слушатели и абсолютно на всички хора щастливи коледни празници, усмихнати и една усмихната нова година. Благодаря ти още веднъж за участието и каквото интересно предстои, пак ще бъдеш наш гост да разказваш. Благодаря. Чао. Чао. Ти слушаш Радио Enjoy.